Стана Айде да я полюлиме малко сега. Ама... Люш, ще прави родинката. И как така се люлеше? И викаше по-силно, по-силно. Една година падна. Кога? При вас е? Падна, тръгна, слиза. Не. Аз се опитах да я фана, ме фанах в най-неподходящия момент. При мен не е падна, при мен Ели падна, ама беше голяма вече. Са фърли с очите напред една вълна люка. При мен не е падала. Ама Ели така се изплёска, но не съм оттам, защото падна на цялото тяло. Не, там на уния люки падна. Беше, на уния падна, уния, беше по-голяма. Аз се фанах, обаче тя се фанах люката, защото мен ме страх нея да я фана. Айде, той ще се люлей малко. Не е за сигурно. Айде да играем. Ние как се люлее.